Международната автомобилна федерация, заедно с Съюзът на българските автомобилисти и други 245 автомобилни клубове по света, започват кампания, чиято цел е да поставят пътната безопасност като приоритет. Истината е още по-страшна, че около 80% от загиналите са хора между 15 и 29 годишна възраст, което е изключително стряскащ момент, тъй като на практика това са хора, които в последствие могат да бъдат изключително полезни за обществата, в които те живеят и творят. 10 златни правила, които се регламентират от ФИА, това са на първо место да бъдем внимателни при управление на автомобила, да не употребяваме алкохол и упойващи вещества, да поставяме колана, да не говорим по мобилния телефон. Средногодишно в България умират 99 души на 1 милион, а целта на кампанията е този брой да бъде намален поне наполовина. Всеки един от нас, разглеждайки кампанията от ъгъла да подобрим пътната безопасност, трябва да дава някакъв пример със своето поведение. Ако щете спрямо децата, които наблюдават какво правят възрастните, а възрастните просто да погледат малко по-добре задълженията си и действително тези 3500 живота да бъдат по някакъв начин, ако не всичките спасени, поне на 50% намалени. Войната по пътищата е проблем, на който всяка страна по света обръща сериозно внимание. На ден в света умират 3500 души, което означава, че годишно над милион от хората плащат най-високата цена.